Здравейте хора, аз съм Рамбо и днес с мен е Пандата Уей, играем в Survival Games и след 15 секунди почваме. И така, 10 секунди. 8, 7 и ще бързо почна, човеки. Човеки. Аде, дай, спи. Имам запалка. Как е? Бързо с кожен на гръб съм забрал. Аре. Ема бързо търсим. О, често. Лаги ми. Меня. Папа. Аре бе, искам аз да си го взема. Ами ти ако се качиш. Аз ще дам айтемите. Значи го. Стейки в чест. Ще да убия. Без меч. Чест. Той може. Аз влизам в това голямото нещо, да влезем от чест и... Задъра. Чакай, че падна като... Въй, Бори, някакъв идва тук. Горе има някакъв мангал. Някакъв мендила ще го прибия, ще го прибия. О, прибил. Трябва се ела да ти дам на гърба. Бори! Другият този пък убива. И мен ма уби как. Той тос направо про. Чи, виж колко бързо почва да мъчовете ни, като... Бори! Горе, лъра от 3 от 16. Те играят. Долу, значи. Долу ни играят. И те играят. Стига, бе. Абе, влез едно от 16, аре. Ама ела, от другата страна последното уиоска има едно. Там има един човек, аре да ми влеза. Влязах. О, 3 секунди. До тебе съм. О, Бори, ти как си за оградена? Ти само протата са за оградена. Шугам се. Оф, аз бягам назад и нещо ми интересува. Хубаво, Бори, аз ще напред и ще бягай назад. Поглаши да е там в една църква, църква. Където, бе? Ей там! Хубаво. Аз ще додах после. И после бързичко ела. Почна. Аз съм първи. Първият взел чест. Средна се върна. Не знам защо. Защото не е църква, някакво там. Дъма меч. Дъма мечна. Да, бе. Аре, ела бързо, аз почти гледам само чуден. Чакай, бе, Бори. Колко айтъм има. В един чест целия беше напълнен. Аре, бе, къде си, бе? Там в това съм вътре. Църквата ли? То не е църква, не знам какво има. Църква е, бе. Ами не знам, аз съм вътре. Не ти виждам никога, виждам го. Ти съм аз. Краси, ела да ти дам гащи и айрон бутушки. Ето ти. Краси, обърни са. Обърни са. Какъв идва? Ето ти. Бори, виж какво ще дам сега. Тарарам. Краси за тебе. Аре, бе, циганин. Циганин имаш ласъл? О, благодаря за чест. И съм на малко карипа. Бори, това си. Мирка ми са. Бори, нати каска. Поне да имаш там. И ти имаш. Бори, имам един. Бори, имаш ли лък? Да. Стрели имаш ли? Да. Колко? 10. Аз имам един стак и 2. Ай, 6. Като ще... Колко имаш? 10 само имам. Ела да ти дам още, да имаш. Скрип чест. Има въдичка. Аз си за въдичките. Лапка, да ти дам. Моля те, батко. Значи. Бях послушна тази година, дай ми моля те. На. Колко имаш сега? 34. Стигат ли ти? Да. Трябва ми храна. Карача, виж ги тук колко са наредени. Иди да ходиш на това. Давай да се обръщаме. Искаш да изчезваме? Само както ти да до татък и се обърнах бързо. Знаеш, ти знаеш как ми лагва? Къс. На мен най-много ми лаги, не знам за тебе. Кой има пръчка, аз пръчката. Колко смислиш? Бори! Ако имаш 2 диаманта, ако намериш крафтинг тейбъл, моля да дай ми диамантите по. Ща. О, 20 стрели. На мен ми трябва храна. Не знам, стрели има храна. Имам супичка, ела. Дай, give ми да супичка. Айде, го чуваш.
Тук дай. Тук се фърлях малко, айде му. Ето. Thank you, Бори. Спасяваш ми живота. Тук има голтапък. И мотичка. Аз и мотичката съм. Толкова хубава и мотичката. Чест. Ще не взема кръг пак. Чест. Каска. Айран каска имам вече. Опа. Добри. Маш по-добри. Моя, не е интересно. Сега. Ари, кой? Сега ми си се обяснява. Не знам къде са. Не знам къде там. Карвам, ама да има там. Къде си ти, бе? Отзаде, гони стълбички дървени. Ето тука. Ако намериш ирония каска, маси ли за мен? Добре. Ого, мамо, са тия дървени. Маля, аз съм... Чай тук да фърля малко неща. О, дърво с чест. Намерих дърво с чест. Не може ги. Човеки, трябва ми. Не има диамант. 2 диаманта ли имаш, бе? Не имам диамант. Бора, айде учим на кораба. Какво е кораба? Латка, бе. Там има... Не знам даже къде си. Латка, бе, за тебе, бе. О, да има меч. Браво. Идвай. Чакай, не знам. Чакай, да си метна. Ще ме чакаш да си метна. Бори, намерих 2 айрон. Аз имам айрон меч. Но имам и дълма меч. Фърлям айрона. И на мен не ми трябва. Бори, айде учим на този кораб. Айде. Аз учам. Чакай, искаш ли да ти помогна? Не искам на малко сърца. Аз съм Бори. Не! О, аз виждам къщичка. Ако искаш като вземем... Имам един страст. Ако искаш, аз учам на кораба, ти учай на къщичката. Те са няколко къщи, а тъй, че... Абе, ще знам къщичките. Аз тям на къщичките. После ела. Колко честа има тук, деца празни. Ела на къщичките. О, супичка има. И аз се възгордявам от купичките. Супи са. И копа. Супите да и аз от купичките. Къде си, човек? Аз съм на къщичките почти. Ако ще стигна откъде. Чакай, ей ти на друг кораб. Аз се гледам, не в печката. Къде са ти, бе? Ами там срещу кораба. Аз нали ти ги показвам, че... си тъп. Там ли? Не знам на къде гледаш, тъй че... Абе, едни дървени къщички. От дърво ли? Аз тук гледам някакви други къщички. Бори. Аз чакай мералдите, взимам да с мене. Двоен чест намерих, май. Аз пък намерих само един Да, чест. двоен чест. Бори айран каска. Бори айран каска. Ирон че каска. Да, ти имаш ли айран каска? Не, търся. Аз имам вече. Нас ми звъни, не мога сега да говоря. Бори, какво имам? Бори, намерих 2 айран каски. Сега на мен ми звъни. Няма да му дигам, бе. Затваряй го, няма. Много нахален. Ще го убия. Дойде ли в къщичките? Ого, аз те виждам от него. Къде си? Така само влизам в такава стаечка. Излизам. Аз съм вътре в къщичката. Вътре. Взех тук. Бори, начи на каскичка. Си добър човек. Не да има пълни скорост. Начи. Имам се. Чакай, ще ме изчакаш ли? Кой взима тук да... Абе, да убием един човек, 4 човека сме, трябва да сме 3, че да спечелям дипът. Искаш ли малко стреля? Не, аз имам един стак. Аз ще имам един стак. Бори, виж какъв имам power look. Берал, да. Арде, искам да убия един човеки. Човеки. Аз тук влизам. Въй. Матири ги виждам често. Пауър, колко вече. Ендър, вземи се една пушенка за регенерейшн. Аз имам 2 вече. Майната ми са пипаш. И аз имам лък с пауър, Трябва да идем на ето и бирак, че понятата. Ти пустиш ли? Нещо светло виждам. Арде, Арде, по-бързо да го намираме.
си да го убивам и да го унищожавам. Чакай, виждам чест, чакай. Те не са, той не е един чест, те са някакво. Тъпи неща тук. Бори, аз се качих отгоре да джъмпя малко. Аз искам да ида да взема един чест, но не знам как да стигна до него, тъй като не знам. 2 честа. 4 честа. Power look, два power... О, чакай. Да се върнем. Чакай, батко. Да се върнем. Да се върнем. Ендър перла. И аз имам ендър. Вече няма. Бори, имам диня. Гладна ли си? Ако си гладна, имам яб. Много храна. Това честа тук. Няма честове. Праз. Чест. Ендър такова. Ендър чест. Ендър чест. Да, бе. Бори, чакай, ма. За да ми се падне енчантнат наградник. Айрон. Или ДМ. Аз искам да вляза в къщата. 4 голд апълки. Как да влизам в къщата? Бори, колко апълки имаш голд? Една. Значи още една. Ела да влизам първо тогава. Значи още една. Бори, колко имаш сега? 2. Аз имам 3. Нищо. Чест. Нищо. Аз се качвам нагоре. Бори, аз този мап го знам, бе. Двоен чест. Крася, ела отвънка да виж колко чест е. Чакай, къде са те? Те ли горе виж колко чест е. Мисля, че са правиха. Къде е двойния, бе? Няма, бе? Има двоен. Къде той? Не знам сега, не мога. Тук колко айтеми има. Къде са те? Има още една голда палка. Има огнен меч, ела се вземе. Къде е? Не виждаш името? Чакай, ще го само меч. Влез вътре, бе, така. Абе, че ми викаш? Честовете са напълни. Влез вътре. Арде, чакай, ма. Ето ти огнен меч. Тенко. Честовете се напълниха на нова стенка. Чам да ги по-чест. Аз съм предвойния чест. Запалка, аз се запалката взимам. Запалката не ти трябва, Бори, имаш двоен чест. Имаш... Двоен чест. Какъв двоен чест говоря, бе? Те само те... Има ли някакви честови въобще? Не, няма. Бори, тъй само те с честови такова, бе. Нико се заблуждаваме само. Не, само някои честови. В смисъл всичките, които... Откъдето дойдохме, ела. Там където имаше няколко честа. Бори. Аз взех тук една разплискваща полшенка за таковата. Бори, аз като почнем, Аз отивам там на... изпивам една спид полшенка, изпивам и изяждам една голд апълка и отивам да го трепя един. Някакъв никнейм виждам. Отивам да го трепя. Къде е? Я чакай, батка. Отивам да го Ти съм трепя. аз. Чакай, той си чуе. Видях някакво, не знам, ама. Аз ти казах, че отивам на пътка. Ела да търсим честове. И майко отива, ние сега да са някакви тим, брати, ние сме тим и всички ще тук времето. Чакай, искам да се отворя ендър чест. Няма шансове срещу мене и тебе, само като навидят ти съм леш. Боже да ти кажа... Аз ще го отворя, май, само. Хубаво, искам само да видя какво има. Първо, искаш ли? Значи ябълки. Дай ми ябълки, аз събирам ябълки. Чакай малко само да се подредя инвентаря. Види го ли, Бори, този клип стана 14 минути, бе. Само за една игра. Аре, някой да умира, бе, стига, бе. О, чисто. Види да гага, види. Бори, ако искаш нещо тук, замисли. Аз намерих чест, отлистай то. Я? Аз съм гладен. Аз съм гладен, както казвам. Уйди да гага, уйди да готен.